Но по случай един филм, че и аз съм маймуна и съм луд, но не буквалния смисъл, задържане, поведение, отношение, сещам се какво ми е причинено и какви глупости съм чувал за себе си, но и какво съм изгубил като унижение, унижение международно. Тук няма приятелство. Тук трябва как да се... да знаеш как да оцелеш сам, но същевременно да не си сам да уважаваш хората. 12 милиарда долара ще осъдя Министерството на транспорта и съобщенията и информационните технологии поради две причини. Знаете, данъци са 30, 40, 45, 55%, 20% правят дарение. Веднага. Как става ли това нещо? Това са пари, които са... аз съм ги изплатил няколко пъти за държавата. Реални пари. Държавни, дори и с фондовете, така. Правя го това нещо, защото отделно ще влязат и данъци в държавата. Защо го правя ли? Опитът ми е такъв, но по-късно ще разберете, има и едно друго нещо, което съм изгубил в лева. Направил съм го така в долари, за да може валутната обмяна да бъде по-ниска. И затова съм казал следното. Това са пари, които аз не съм поредния, който ще разхрещение, дразнене. Това е нещо, което аз съм изгубил много. Това, че ме унижиха. Това е нюрчански бизнес. Това е нарушение на човешки права, когато направиш много добро. Но в Нью-Йорк българите и чужденците имат един принцип. Когато видим нещо реално, тогава влагаме пари. Реално. Това е. Не, че няма пари. Има пари, има работа. Просто трябва да има и желание. Дали е на политическо ниво, на бизнес ниво, служителско ниво и друго ниво и желание, аз съм си дал мнението и аз съм по същия начин. Все едно да ви направя нещо, което съм го направил като подарък в миналото, реално и все още, опитът е личен. Защото когато аз имам 10 милиарда лева и искам да ги подаря на държавата, примерно, чисто аз, примерно, като видя това нещо, ще кажа, не, 1 милиард долара. Когато видя разликът няма, няма да правя, ще направя накрая 1 милион долара. Разбрахте ли? Всичко добро. Това е логика. Не е нещо лошо, то на мен някакво да ми се казва това нещо, защото аз съм го преживял. Знаете едно, но това са пари, които после са носи отговорност. Няма роднини, няма приятели, няма познати, непознати. Това е на много сериозно ниво за уважение и съм обикновен човек. Аз съм преценил лично да се разхождам свободно и дори да се работя на обикновена работа. Дали ще го направя? Да са примерно 1200 долара, 12 000 долара, примерно 120 000 долара, създават със всичко, със дарени, 1 милиони 200, 12 милиона, 120, 1 милиард и 200, 12 милиарда, някакво число от до 12 милиарда, 12 милиарда, някакво число, това е всичко добро. Казвам го по този начин, но целта е 12 милиарда долара, но не чисто. Там има разходи много големи. Ще разберете какво означава бос нюрчански, но съм го направил професионално, където никой не мога да ме разсуда. Дали ще го направя, не, то е завинаги. Няма как някой да го открадне това нещо, защото който го направи за такава сума, дори за 1 милион долара, веднага службите ще бъдат задействани и веднага ще бъдат спрени дистанционно. Това е ли номер на хитро Андрешко, нямам ли, това е. Това е, за пример, стимул да не желаете тази сума, но да е стимул да се задържавате, дори заплата е бонус. Всичко добро. Аз така 21 години плюс тези 9 години, 31 години съм така. Щастлив. Всичко добро.